Студенти от направленията «Икономика и финанси», «Право» и «Национална сигурност» се запознаха с приоритетите на българската митническа администрация. Прието е, че всяка държава членка на ротационен принцип е председател за 6 месеца, период от 6 месеца и с договор от Лисабон беше прието да се направи една програма от 18 месеца, която заедно изготвят три поредни държави, които ще бъдат председатели в съответния срок. Проект «Повишаване на информираността сред студентите по темата за предстоящото председателство на съвета на ЕС от гледна точка на митническата администрация» се изпълнява от комуникационната стратегия на Република България за Европейския съюз. Гинка Конярска обаче е на мнение, че 6-месечният срок на такава амбициозна програма не е достатъчен. Държавата членка, която е председател, няма право на глас. Това обаче не означава, че тя не следва да следва своите национални интереси. Тоест, тя трябва да постигне така своите собствени цели, че да показва от една страна държавите членки, които са в противоречие с нашите становища. Проектът цели да засили партньорството с академичните среди и студентските организации и да повиши интереса на студентите към агенция Митници. Ротационното председателство на Съвета на Европейския съюз е в периода от 1 януари до 30 юни 2018 година. То съвпада и с отбелязването на 50 годишнината от създаването на Митническия съюз на Европейския съюз.